И да на всички бегача съм Али. И днес ще го игра малко Team Fortress, много забавна. Удиви направо ги разкърчихме. Ние загубихме, ама киловете, вече. Идва там, правя бодишот. Не успях. Правя бодишот. Уаха! Оха бе! Аз съм наистина най-добър с лък. Чувай! Уха! Уха! Иде сега. Уахахахаха. Уахахахаха. Ихихихихиха. Уахахахаха. Сериозно ли? Това съм аз! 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 Това съм аз, бе! Това съм аз, бе! Уха! Ехе! Уата! Уата дуи! Уата дуи! Топ! Взех това и тука! Сега не видим. Сериозно ли? Сериозно ли? Добре. И да, както виждате, убихаме. То много силно сега тук. Аз играя май на експерт. Добре, както да е. И да. Брат ми пак влезе. И... Сериозно ли? Сериозно ли? Добре, както да е. Ухахаха! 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 Мога да го убия, ама ако... сега. Ба! Ето го! Не, то с не той. Охаха! Ухаха! И да бъде много гадно. Аз скочих настрани. Колко снайпера! Ухаха! To roll of my head. Да се опита да първо място сега. Нямам го. Къде е клоу? Добре, аз пак придоча. И да, лоу, втора правя. Сериозно ли? Айде! Бодишот! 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 Не бях. Бодишот! Къде ма бе? Къщи се бе? Не. Умирам. В момента играе за... Не с този бе! Тежката артилерия!
Бот. Не. Гледам късно. Спайс ми събутал краката. Лабо. Този лабо ли е? Баба. Лабо. What? Муршо! Вуаля! Опа, издусах съм. Да. Този е при нас ли? Я малко я да поиграя такъв. Ми трябва да се лигава. Скоро играе, бе. Аре, тос. Аре. Турно ще ме оцелят. Кутапу! Катапу! Охо! Идеалното. Бързо. Кетомет. Давай ти. Пусти бе. Лабаба. Това не трябва. Лабаба. Body shot. И да, това беше края на този епизод. И да, не, няма да е край. Загърби. Така че някой ми пише в момента. Съжалявам за това. После може да снимам лига. Не знам. Ще видим. На League of Legends. Съм много добър. И да, охо, мале. Вау. Това се е яко. Ти е много тъпо оръжие. И... Колата... И да... Айде сега. Идам тук да ставам и почвам. Машината ми се върти. Върти ми се. И накрая почвам. Дърт. Добре, чакайте малко. Това е моят приятел. Кажи здравей на YouTube, бе. И да, после ще играем лига с него. И да, и тук нещо ще ме убият на Team Fortress. Добре, ще чакам. Охо, мале. Мен ще ме убият, бе, хора. И това беше клип, всичко от мене. Довиждане. Чао!